Quando a gente não voltava no Rio Grande do Sul, по старата българска традиция ми посрещаме с питка и сол. Това, което нали, трябва да пазим, съхраняваме и да предаваме нататък. И знаем, че няма по-велико хляба. Бъдете добре дошли, отчупете се питка и сол. Така, велика традиция и няма по-велик от хляба. Да, сега си се опознаем. Благодаря много. Благодаря. Участници и любители на кулинарното изкуство. Добре дошли на 14-тото издание на Националния кулинарен фестивал Пъстра трапеза на гости в село Джуланица. Като селище, пазител на традициите в областта на кулинарията, тук отново са приготвени стари, автентични, запазени през поколенията рецепти на традиционни гозби и ястия с екологични чисти и натурални продукти, произведени от плодородните ли зеленчукови градини. Изобилието от природата ражда фантазия и изобретателност. Поражда творчество и естетика в подреждането на трапезата с уникални вкусни гозби, приготвени с много майсторство от трудолюбивите ни участници. Да извадят пенки, да.